прекъснали много дълго време традицията на Коледа. Защото бабите ни, те са си я правили, ама малко по-underground, айде така да го наречем. Защото като бяхме с Ники деца, вие сте по-малки двамата, но с Ники като бяхме деца, се празнуваше Дядо Мраз. На една възраст. Те не са виждали Дядо Мраз никога. А ние с теб сме го виждали. С Иване седяли сме в скута. Седяли сме в скута. И аз в детските градини съм бил при Дядо Мраз. Какво си мислите? Не, няма. Той 89-та изчезва Дядо Мраз. 92-та се връща. Като грубари. Значи, празнуваше се Дядо Мраз на Нова година само се празнуваше, тогава идваше подаръка. И идва демокрацията и вече нашите... преди демокрацията само баба палеше едно кандило тайно да не види, на село. Че внучето ми може да е от държавна сигурност вербовано. В твоето село, в Ягода. Имаше си пак коледари си е имало, ама нали не можеш точно да разбереш какво. Примерно в момента, както ти ни разказа за Еньов ден ли ни разказа? За Лазаров ден, извиня. Лазаров ден уж се празнува, ама аз не съм видял лазарки, лично аз не съм го празнувал. И така беше и Коледа. Иване, ако звънне вратата и влезе 18 годишен и каже: здравейте, аз съм лазарка. Лична карта. Лична карта може ли да видим? Така. И в момента Ники това, което здравейте, обаждам се връзка с обявата за лазарки. Да, може ли? Добре. Изпратете 3 лазарки. Ники каза, че нова Коледа в момента е много по-различна. Двете неща, с които свързваме Коледа най-много. Дядо Коледа и коледното дръвче. И двете не преди 300, преди 150 години не ги е имало. Да. Вече има и други елементи. Аз задължително пък Коледа го свързвам повече за мен с бъдни вечер ми е по-голямата част от Коледа. Нали, с масата и задължително с библейския филм по телевизията, който задължително сам вкъщи да го гледам. И библейския сам вкъщи вече е част от коледната традиция. Значи хората... Той като е охата вече сам. Той като е охата. Даже хората са го гледали по 55 век. Утре ще, нали, сам вкъщи, хай ще го гледаме и си го гледат. Но представиш пък какъв култ създава този филм. Колко лавя духа на тази Коледа, на западната Коледа, нали, защото не е нищо общо с нашата, но все пак, за да стане част от това. Така. А дядо Коледа като персонаж. Кока-кола също са част от Коледа. Дядо Коледа, както изглежда, мисля, че Кока-кола са го, нали... Така. Изцяло червеният цвят е изцяло от Кока-кола. Австрийски... Той е бял Дядо Мраз, нали? Е червен. Дядо Мраз е в бяло. Бяло, златно, различно. Като търговски представител на Кока-кола е. Значи... Не. Бяла брада, червени от такова. Дядо Мраз. Коледа, но за Дядо Мраз говорим. Дядо Мраз. Дядо Мраз си е същия. Той същия. Черно-бял, но има и един сърпичук тук. И му е по-ефтин костюма просто, нали? Дядо Коледа си е купил марков костюм. Производство е този костюм. Дядо Коледа си е купил скъп костюм, а Дядо Мраз си го е шил сам от пердета, които е имал останали. Жената му е дърпа лада. Да. Добре, тази промяна в традициите, защото ти казваш, тотално различна е Коледата на Маколи Кълкин в Сам вкъщи, тотално различна е българската Коледа. И сега в момента обаче са уеднаквили малко и ние също празнуваме горе-долу като американците. Да. И все пак сме запазили. Ти каза за подаръците. Ние въпреки, че празнувахме Коледа на 25-ти, нали, по по-западния начин, нямаше подаръци. Подаръците бяха на Нова година. Чакай. Всъщност Дядо Мраз беше на Нова година, не беше по Коледа. Това винаги ми е бил най-дългия ден в годината, 31 Коледа декември. въобще не е почивен ден преди това. Докато дойде... Да. Коледа не е почивен ден преди това. Малък. Всъщност Дядо Мраз ми носеше подаръци на Нова година. Да. На мен дядо Коледа ми ги е носил, не знам. Чакай сега.